естествено, че се почита и този благовестител, който е донесъл от Господа тази блага вест на Пресвета Богородица. Затова ще тя ще зачене и ще роди Божествен син. Сти Архангел Гавриил, той е един от 7-те духове, които най-близко предстоят до Божия престол. Неговото име се превежда сила Божия. Той е благовестител и служител на Божественото всемогъщество. И в Стария и в Новия Завет той много пъти се явява много важни послания, които Господ го изпраща. Така той вдъхновявал свети пророк Моисей, когато е писал книгата Битие. Свети пророк Даниил е казвал за бъдещите съдби на еврейския народ. Той се явил на свети Йоаким и Анна, като им е благовестил, че ще родят пречистата Дева Мария. На свети пророк Захария се явил за това, че неговата вече възраст, неплодна жена ще роди свети Йоан Предтечен. Също Гециманската градина, той се е явил на Господ, като го е укрепявал естествено човешкото естество на Господа. Той се е явил на мироносците, като им е благовестил възкръсналия Христос. Той също се е явил на Света Богородица преди нейното успение, донесъл е райски клон и е казал, че след 3 дни тя ще премине от този свят във вечния. Затова много пъти той на иконите се рисува именно с този райски клон, от райско дърво. И така, днес ние празнуваме неговата памет и паметта на всички небесни сили. Той е голям велик молитвеник, винаги предстои пред Божия престол. Затова голяма е неговата небесна сила, с която той помага, особено когато търсим неговата помощ. И аз грешния някога съм получил да нося тая голяма чест, да нося неговото велико име. Нека Господ по молитвите на свети Архангел Гавриил и на всички небесни сили укрепи нашата вяра, дарува ни смирение, дарува ни да живеем толкова време, че да можем да заслужим небесното царство и повече да живеем. Честит празник!